тук ще теба мама тубокука. Ще теба мама тубокука, нема ме ядеш. Айде мама, сними. Ох. Какво ще кажеш за Кочо? 160 килограма. Кочо! 168. 168 килограма да теба, главата да теба. Луда, и аз съм луд, а и ти си луд, бе. Чули ме, и аз съм луд, а и ти си луд, бе. Ау, Кочо. Айде. Кочо, аз ще те бия, Кочо. Ще му Кочо. Много е луд, бе. Луд е, бе. Ще те бия, бе, Кочо. Какво ще кажеш за Кочо? Айде, Кочо. Айде. Аз се боксирам, Айде, Кочо. Айде, бе. Айде. Айде, батута, мама, дева. Аз се боксирам. Не. Айде, боксирам, Не, батута, ще каже дева. Ще те му резиго. Седи мирен, Кочо. Мирен, нема трупа, ще те бия. Чули бе ти, бе. Бело, дай ушото. Дай ушото, ще теба, мама. Ще те бия, ще те разсипа, бе. И аз съм боксюр, бе. Сега си толкова, бе. Айде, виж боксюра, какво прави. Какво ще кажеш за Кочо? Немам думи. Кажи какво ще прави с тебе. Ти снимаш, ти гледа. Кажи. Аз ударя толкова. Прати го интернета.